поредна новина, която излезе от решение на оперативното заседание, което разисквахме, е във връзка с ТЕЦ Брикел. Вицепремиера и министър на околната среда и водите докладва резултатите от проверката на ТЕЦ Брикел, в която нарушенията, които са установени, са умопомрачаващи. И това, което той ще докладва в детайли, са част от конкретните нарушения, които са били установени по време на нашата обща проверка и факта, че ТЕЦ Брикел ще бъде уведомен, че в следващия ден, изисква 24 часа уведомление, те ще бъдат затворени до отстраняване на тези огромни пропуски в тяхната дейност. Давам думата на вицепремиера. Заповядайте. Благодаря. Уважаеми дами и господа, осъществихме изненадваща проверка на няколко български институции в ТЕЦ Брикел, след като многократно бяхме сигнализирани за несъответствие между онова, което се вижда от извършени проверки и онова, което видимо може да бъде установено на терен. Съвместно две регионални инспекции по околна среда и води, заедно с Изпълнителна агенция по околна среда, заедно с Инспекция по труда, заедно с Националният център за опазване на общественото здраве и служба пожарна безопасност и защита на населението, както и в мое лично присъствие и личното присъствие на министър-председателя, с няколко контролни допълнителни начини за измерване на емисии, установихме фрапиращи нива на замърсяване, които идват от ТЕЦ Брикел и работа тотално в несъответствие с нормите на екологичното законодателство, на законодателството свързано с правата, трудовите права, с законодателството свързано с пожарна безопасност. Инспекция по труда установи нарушение, ще издаде административно-наказателна мярка. Пожарна безопасност и защита на населението са установили повече от 15 нарушения, включително наличието на бензиностанция в рамките на комплекса, която не е регламентирана и се намира на отстояние твърде близки и отново нерегламентирано близки до обекти. Сами може да си представите, че една авария в подобен тип комплекс може да доведе до екологична катастрофа. Прегледахме цялостно комплексното разрешително на предприятието и беше съставен констативен протокол, който днес е вече и при ТЕЦ Брикел, с който ние установяваме, че има няколко сериозни нарушения на комплексното разрешително, както и системни нарушения за минал период от време, поради което ще наложим принудителна административна мярка затваряне на ТЕЦ Брикел. Аз също така информирах министър-председателя за няколко допълнителни аспекта, свързани с собствеността и начина на работа, с конфликт на интереси или потенциално опъване на чадър върху това предприятие през последните години. Надявам се правоохранителните органи да свършат своята работа и да установят какви са реалните размери на подобно покровителстване. Имаме и данни от модерни технологии, които могат да установят, включително термокамери, които от които ясно се вижда начина, по който функционира това предприятие, именно извън закона, с неорганизирани емисии, които идват от сградата и от байпасен комин, който няма право да функционира извън аварийна ситуация. Това предприятие произвежда около 1% от електроенергията на България, така че не би могло по никакъв начин да застраши енергийната сигурност. В същия момент то нанася много сериозни щети върху околната среда и човешкото здраве. И, както става ясно, една от причините България да бъде осъдена в Европейският съд в Люксембург заради високите нива трайно на серен диоксид в този регион. Ще отворя скоба само да ви кажа, че технологиите, които ние на терен поставихме за контролно измерване на емисиите,
по отношение на серен диоксид достигнаха максималните си нива и не можаха да измерят по-високото от това, защото емисиите до сградата бяха като емисиите при комина. Сиде, че трябва ни друг тип техника, с която обикновено се мерят емисии на комин, за да измерваме емисиите в условия, в които трябва да работят български граждани там. Абсолютно недопустимо и това ще бъде следващата мярка, като част от нашата ясна представа, че за да може да защитим българският обществен интерес и опазването на околната среда да бъде гарантирано, такъв тип много замърсяващи предприятия трябва да бъдат спирани до отстраняване на нередностите. Този ТЕЦ е трябвало да бъде изключен от българската енергийна система още през 2011 година, но заради приватизация и заради придобиване и явно опъване на чадър, той е работил при същите технологични измерители и при същата технология от преди повече от 50-60 години. Благодаря ви. През годините са налагани множество санкции, издавани са административни актове за установяване на нарушения, наказателни административни постановления, но това не възпира предприятието от преодоляване на тези нередности и от предотвратяване на замърсяването. Затова се налага и тази по-строга мярка, която би следвало да защити именно общественият интерес. Множество, като казвам множество, наистина става въпрос за десетки на такива наказателни постановления, които са налагани на този ТЕЦ, но заради големите печалби, генерирани особено в сегашният момент, явно собственика обжалва всички тези актове и дори когато те бъдат постановени и влезнат в сила, за него е много евтино да ги плаща, с което на практика не се изпълнява условието замърсителят плаща по принципа, че тези санкции трябва да са достатъчно високи, за да предотвратяват замърсяване, а не те да бъдат единствено в посока на това да се плаща и да се продължава да се замърсява. Конфликтът на интереси предстои да бъде установен от други органи. Аз единствено ще кажа, че поне няколко служителя на Регионалната инспекция по околна среда и води в Стара Загора, териториалният контролиращ орган, сега работят вече в ТЕЦ Брикел, включително началника на сектор екология в ТЕЦ Брикел е бивш директор на Регионалната инспекция по околна среда и води, във време в което това предприятие е работило по същия начин, по който работи сега. Господин Сандов, като казвате собственика, знаете ли кой е той? Много благодаря за този въпрос. Надявам се тук органите, които се занимават с правоохранителни дейности, да също да направят обстойни проверки, защото за мен това предприятие, както и други такива предприятия в България, се представляват от така наречените сламени хора, хора, които съществуват по лична карта някъде извън България. В случая става въпрос за гражданинът Рой Кенеди, няма никаква връзка с семейството Кенеди от Съединените американски щати, за който никой нищо не знае. Това е редови гражданин, не участваш в бизнес процеси или нещо друго. Явно подсигурен, за да се подпише зад собствеността на това предприятие, 100% държи от това предприятие. В същият момент всички в района и много от представителите на медиите твърдят, че реалният собственик е господин Христо Ковачки. Това е и човекът, който е консултант на предприятието, но това и други такива предприятия, и който редовно комуникира с директора на предприятието. За мен е недопустимо обекти от толкова важна инфраструктура на България да бъдат собственост на хора, за които реалният свят нищо не знае. Явно, че става въпрос за поставени лица и сламени хора, нещо, което не би трябвало да съществува. Надявам се, българските органи, свързани с национална сигурност, с разузнаване, да разплетат тази мистерия и това да не може да бъде повече факт. Благодаря ви.